Здравейте хора, аз съм Гергана Стефанова, а вие днес сте в моя канал. Да, днес ще играем на тази игра. Да, някои от вас повечето я знаят, но какво да направя? Вие виждате една бяла точка на екрана. Това е къде се движа аз и някакви такива неща, но нещо не ми се движи. И ето прецак сега. Да почнем от начало. Този пак ме уби. Иначе аз съм кралицата на тази игра. Много пъти съм била така с коронка. Да вие сещате си, знаете как. Малко съм болна, не точно, но някакъв грип. Да, общо взето това е. Не обичам много хора така да ми превземат от държавата, държава. Да. Този наважен ли ми се прави? Ето, махнахме го. Ето и този ми се прави нещо наважен. И това не ме кефи. Що ми се правят тия така наважни? Да, пак сме. И още малко приключвам хора, защото да сте много твърди дълго видеото. Да. И затова. Така ще крада от другите хора, страната, държавата, но те искат също така от моята, но няма да им го дам. Както виждате, само някой да ми открадна от страната. Ето болна съм. Не точно, но ето го и краля, който аз съм нещо. Ето някой го е смачкал, пребил си тая юникорн, си отиде. Не знаете какво е юникорн? Ще ви кажа в коментарите. То да, този нещо наважен се мисли. Но гудбайка. Довиждане, миличък, нещо си ми блечък. От натита песента. Да, сега ще се. Да ме прецака малката, ама не успя. Айде. Крал съм, както виждате. Кралица, т.е. съм бизон там. И за това. Някой взе трона, но той е някой. Съм си аз, някой. Да. Ето. Сега този мисля, че е важен ли? Но важен ли се правиш? Довиждане, миличък. Да, имам твърде много страна, но пак съм на второ място. Този ми е взел страната. Мале, тъпър. Извинете, отключи ми се много такова. Крабичка. Някой ме убие, но да. Окей, ще съм с крава, явно. Те ми се отключват явно едно по едно. То да видим. Значи съм така. Вау. Яко съм всъщност. Яко е. Мале, то от моята страна ли ще взима? Довиждане. Да, след 3 минути приключвам да играя, защото ще стане твърде много дълго видео и те подобни глупости. Този нещо си мисля, че е важен ли, Кога ми се бъркаш? Бръм. Нещо ми е блезичък. Да, вече съм на трето място, но не знам точно как. Като имам супер голяма площ, ама сигурно